положение, че имаме собствени водоизточници, че Марица минава покрай нас, че е много по-лесно се добива водата, по-малко ток плащаме от Хасково за електричество. Обяснете на хората. Аз знам, че няма да дойдете днеска. Обаче на следващата сесия или на по-следващата ние пак ще дойдем тук и ще искаме тия отговори да ни ги дадете. Просто хората не заслужават такова грозно отношение. Без обсъждане, без дискусия по въпроса, просто се дигат цената войно. Това не е разумно. Въобще на вода на всички ценови тормоз на хората и това отгоре на същото. Тук не могат да ти отговорят, тук на нито един въпрос. Те въпроси и ние ще продължаваме да настояваме. Сега протестът не е много голям днеска, защото имаше малко разминаване. Там хората един разбрахме, един говори, другите от 2 часа. А журналистите бяха тук и започнахме. Но този протест няма да е единствения. Искаме намаляване цената на водата. Ако може и разтоплене на този несправедлив договор, който са подписали. Но поне цената на водата със сигурност може да бъде намалена. Здравейте на всички! Ние сме една малка група от София, която представлява част от Националната конфедерация на труда, които организират този протест в Димитровград. Дойдохме да подкрепим хората на града, защото те имат нужда от подкрепа, както и ние ще имаме нужда в София. Съвсем скоро, когато и там се покачи цената от 1 април. Това е един проблем, който не е просто злободневен. Това е нещо, което касае всеки един от нас. Това е което живителната сила на хората, без която ние не можем, и когато тя вече стане твърде висока цена, това компрометира цялото ни съществуване. Така че призовавам за подкрепа от цялото общество, от целия народ да излезе на улицата и да защити правата си, да не позволява тази гавра с нас, тази скрита приватизация на водата, тя да стане не човешко благо, а да стане един лукс, една привилегия. Това не може да допуснеме и ние трябва да се борим с всички сили против това нещо. Така че ви призовавам целият град да излезе на улицата, както и цялата страна, и да защитим общия ни интерес. Благодаря. Града, където се крият. Защото ако има доблестни хора, най-малкото някой от тях ще излезе и ще обясни на гражданите каква е обосновката за вдигане на водата. И то в такива размери. Дори в София е 2 лева. Да, казахте, че и там ще я вдигнат. Но се надявам тогава мащабността на протеста, който ще бъде там, да е по-голяма, отколкото тук. Ние сме малки синдикати, но сме хора, които работят в различни сектори. Включително медицински сестри, включително IT, включително АХА, които организират протеста. Така че ние сме представителна извадка на хората, на обикновения човек. И затова сме тук и заставаме до вас, защото осъзнаваме колко е важно да има граждански глас, който да се чува в тези горе, които ние сме избрали и които трябва да защитават нашите интереси. Господа, все още очакваме някой да дойде. Разбрахме, че сте изместили заседанието от 2 часа в 9. Малък трик, нищожен, в който нищо няма да... Да, като самите вас, може би. Защото в крайна сметка от това онлайн събрание, което сте провели тихомълко по време на COVID, всъщност, между другото, по време на COVID минаха доста нередни закони и решения се взеха. Та по време на това онлайн заседание се оказва, че само 4 човека от общинските заседатели имат съвест в община Димитровград. 4 човека са гласували против. 5 са замълчали неутрално. И всички останали са гласували за. Представители на кой сте вие? На собствените си интереси или на хората, които представлявате? Все още очакваме някой да дойде.
И най-малкото, което можете да направите, дори ако сте подписали този договор, което явно вече е така, е да намалите цената. Не може да е 3,50 при положение, че нищо не е променено във ВК инсталацията. Нали така? Нито има някакви нови придобивки, нито има някакви нови подобрения. Тогава на какво основание се вдига с такава драстична разлика цената във вода? Излезте и обяснете на хората и най-малкото, пак повтарям, може да намалите тази цена. Чакате, ама! Здравейте, господин! Комплекс. Да. Обяснете на гражданите, защо така стана, че водата се тигна пари. И това го обясняваме от близо 6 години. Какво точно искате да го обясняте? Цената на водата, първо да ви кажа, че решението е на почти 2/3 от Общинския съвет. 21 човека са гласували за. От 29 присъстващи. Ами, така, вариантите са или вливане в ВИК Хасково, така както го направиха повечето общини на територията на област Хасково, или за продажба по член, мисля, че беше 15 от Търговския закон. По този начин ние гарантираме трудовите договори на всички работещи в ВИК, защото в противния случай те можеше да продължат да работят там с около 120 човека. Проблема е от 6 години, е свързан с политиката на държавата за консолидиране в ВИК сектора. Всички ВИК-та в момента тъй като събестойността на водата не е предвид разходите и тока, не е реално. Нашето ВИК, понеже не е член на ВИК асоциацията, натрупа огромни загуби. Близо 800 000. И щеше да продължават да натрупва, защото държавата няма инструмент, с който да подпомогне това ВИК дружество. И варианта беше или да предприемем такъв ход, т.е. Общинския съвет да вземе решение, или ВИК дружеството да фалира, ЕВН да спре тока и цялата община да остане без водоподаване. Реалната цена към момента на водата в Димитровград е около 3 лева. Реалната себестойност. Няма вариант да има вода. Няма вариант да се издържаме с ефтомална вода и да има геноцид на по-бедните хора, които може да се плащат вода. Няма такъв вариант. Вие не може да измислите. Вариант да измисля при положение, че... Как ще кажете на пенсионери, че се вдига двойно цената на водата, която не може да плати и трябва да спре да се храни? Така. Как? Няма, ще кажете, че няма вариант и ще го изкажете някакви изречения. Как да отговори, как ще отговорите на пенсионери, че олиото е 5 лева, че... Защо задавате въпроса към общината? А вие как се говорите, че политиката, която вие при малко назовахте държавата, или може би над държавата, вие борите ли си или просто сидите на общинското кресло и си чакате, как да ви кажа отгоре и да кажете, че няма какво да направите? Това ви обяснявам, че от 6 години се опитвам да наложа варианта да има... Искате, но не можете. Вашите истории. Вода. Вода на вършите, като го направим. Господин Димов, нямаш ли вариант? Да се разговори на история. Политиката на държавата към момента е за консолидация във всяка една област. Ако искаме да имаме европейски средства и ако искаме ВИК холдинга... Искате да приватизирате дружеството. Какво означава тази политика на консолидация? Чухте ли сте ме, да сте ме чули да говоря за приватизация? Консолидацията значи да има един ВИК оператор. Аз нищо не искам, господине. Аз нищо не искам. Иска го държавата. Не го ли разбрахте? А вие против ли сте опеката на държавата отгоре? Естествено, че съм против, но как да го регламентирам? Браво! Браво! За какво съм гласувал? Нали преди малко това ви обясних, че ако не се беше гласувало това нещо от Общинския съвет, нямаше да има европейски средства, нямаше да има и възможност за актуализация на цената на водата и ВИК дружеството щеше да фалира, включително варианта с спиране на електроенергията и оставане на целия град без вода беше актуален. Защото в продължение на доста време ВИК дружеството натрупа огромни загуби, които няма как да се разплатят без да бъде актуализирана цената на водата. А тя не може да стане,
защото няма освободена територия. Ако ме разбирате, какво искам да кажа? Защо трябва да плащаме същата цена като Хасково, при положение, че разходите за водата в Димитровград са много по-малко? Защото ще го обясня за трети път. Защото политиката на държавата в сектор ВИК е да има консолидирана цена с консолидирана територия с един ВИК оператор и с единна цена. Това е политика на държавата, която от доста... Добре, да предположим, че в Хасково нормалната цена е 3,52. Не е нормалната цена, в момента нормалната цена в Хасково е 5 лева. За на тази цена, енергията, цената на водата е 5 лева. Сам казахте, че тук е 3 лева нормалната цена. При нас е 3 лева, в Хасково е 5 лева. Но държавата, предвид членството на ВИК,